Благословен Бог наш, сега и присно, и во веки веков. Аминь. За да се усети дай вода със славе и святечница спия Дух на Господа да се помолим. Господи помилуй. За да се усети вода ощетно дечно на съх и святечница Троица на Господа да се помолим. Господи помилуй. За да бъде тя вода душа на душите и тлата. И проговориш всяка сърпата била на сила на Господа, да се помоли, Господи, помилуй. За да изпрати благоте, изправлението, благословението и благодарного на Господа, да се помоли, Господи, помилуй. За да направи Господи, люди Твоя и благослови, достояние Твое победи. Православному Богашкому народу, нашу противия даруя и Твоей, сохраняя и крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному Богоскому народу, нашу противия даруя и Твоей, сохраняя и крестом Твоим жительством. Помилуй нас, Боже, справедливо, когда си милост, молим се, чуй ни, помилуй, Господи, помилуй. Ночь се моли за милостивый живот, мир, здравие, спасение, посещение, прощение, служение, греховете на Божията ръби, Филип, Венцислав, Антон, Драгомир, Тодор, Тодор, Димитър, Станимир, Димитър, Иван, Атанас, Пламен, Иван, Димитър, Атанас, Никчо, Иван и Димитър. Прими нашата молитва и с невестото си благословение посети това знаме се удържено за област, щит, за крила на благодетелната ловно-рибарска дружества, дружинка. Благослови го и го освети с твоята благодат, за да бъде радост и веселие за уния, които вече ще се посланят под неговите разперени крила, както беше голяма да остане верни, като блажена на Илия намери честния кръст. Дай на Твоите ръби, които ще се сплотяват около него в Твое име, да прибъдват в мир и едномислие и провеждане на всички християнски добрите начинания. Нека това знаме, като пътеводел, водна звезда ги води и наставлява в пътя на истината, правдата и любовта и в изпълнението на гражданския седал за преуспяваща сила от сила в сила към добри и полезни дела на благото на ближния, отечеството, църквата и народа.
и спътюват висотата, на който величи ангел, мирен ангел, наставник, пазител, който ги запазва от глад, пагуба, от земетрес, от наводнение, от огън и вечен падение на другородци, от вътрешни взаимни борби, от видими и видими врагове, от заразителни болести, от надеяна смърт и всяко зло, защото си нашия цар, намира и подателя на всички добри знати и въздаме славата с безначалния Твоята и с пресветия благия и животворящия Твой дух сега и винаги и во веки веков. Амин. Благослава се и се освещава това дружествено знаме с благодатта на пресветия дух, чрез пръсната с тая светена вода в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Благослави се и свещава това дружествено знаме с благодата на Пресвятия Дух, чрез пръсната и Светена Вода в името Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Благослави се и свещава това дружествено знаме с благодата на Пресвятия Дух, чрез пръсната и Светена Вода в името Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Прияви това знаме, осветено с небесното благословение. Нека да бъде това да ти носи благодат и на тебе да ти дарува живот и здраве и да минеш с него при всички терени тук и да ти носи благодат само в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Сега вече можем да се нарасим тук с светената вода. Thank you.